Риговаш двубой. Критичнината определено ще бъде така. Георги Дерменджиев извежда Лудогорец срещу един стар познайник. А пък Станислав Генчев се завръща. Видал с добра скорост. Срещу него е Сен Хаджи. Кайл Видал опита се да комбинира с квадво дуа. Само че не пасти в разиграването на своя отбор. Разиграване, което към момента виждаме. Много добра комбинация, която завърши с... Ето го изпълнението на Спас Делев. Александър Колев на близката града успя да изчисти. Кайл Видал. Много връща топката в наказателното поле. Спас Делев тук дали не е в положение на засада. Топката попада в мрежата. Само че вдигнат флаг, така че попадението към този момент е отменено. Иначе квадво дула на точното място, за да изпрати топката в мрежата. Да видим обаче дали... Тук е интересно и всъщност кой състезател играе с топката. Дали това не е Божидар Кацаров. Ще успее ли Лудогорец да материализира превъзходството, което има, преди да са изминали 20 минути игра на Хил в Арма Арена. И това е факт. Голът е потвърден. А квадво дуа успява да се разпише за трети път в последните два двобоя на своя отбор и да стигне до така мечтания първи гол с фланелката на орлите на Хил Фарма Арена. Все пак Сон с възможност за центриране не комбинира с Кайл Видал, който влиза в наказателното поле и стрел на Кайл Видал. Намеса в защита, която означава